Знаеш ли, че има различни видове коприна? Днес ще запозная с двата най-популярни. Естествена коприна и вискозна коприна. Общо между двете е, че са с естествен происход. Едната, черничевата, е от буби, а другата от дървесен пулп. Естествената коприна се получава от пашкулата на коприната буба, от която се изприда дълга, непрекъсната нишка от протеиново влакно. Пашкулите се обработват с топла вода, за да се отпусне естественият серицин, след което фините нишки се развиват и събират в копринена прежда. Вискозата от своя страна се прави от дървесна целулоза. Тя се обработва, връща се в течна маса, след което се изтеглят фини нишки и така се получава прежда. Плюсовете на коприната от буби: мека и луксозна на допир, има естествен блясък, лека и приятна е и хипоалергенна. Единственият минус, който естествената коприна има, това е цената. Вискозата от своя страна е гладка и с доста приятен хладен опип. Плетивата от нея падат тежко и красиво. Другия плюс е цената. Много по-добра е от на естествената коприна. Като минуси може да се счита, че е по-тежка, разтяга се и също така хигроскопична. Съответно не е въобще подходяща за бански. Избери правилната прежда.